Здравейте, маняци! Много се радвам да ви видя! Много сте ми любими, готини хора! Gplay TV стартира тази вечер отново малко след 19:00, където ще се забъркаме в най-якото от света на гейминга и, разбира се, от новините. Исках да бъда много нацепен, но не успях. Затова обаче пък си имам колега, който да придава малко повече свежест, малко повече красота и надявам се малко повече нежност в нашите новини, а именно... Валерия Василева, Нил. Чакайте малко. Искаме да кажем да направим един дисклозър в началото на предаването. Ако изведнъж случайно прекъснем, това е благодарение на дъждовете, които се изливат цял ден над София. Да. Не сме ние виновни, не е нещо нарочно. Толкова да знаете... примигват фенерчета, светът, въобще много са интересни нещата днес. Уважаеми зрители, вие обаче съм сигурен, че сте на топо, ако не сте, отидете, гръбнете нещо хубаво за пиване, защото BTV новините започват, щях да кажа, Gplay TV новините започват сега с първата новина, която идва директно от една немалка компания, която закупих наскоро, а именно Sony, които няма да участват на E3 другата година. Да, точно така, както бяхме педрекери много години преди това, E3 най-накрая си остане просто E3, а всеки един от големите брандове, големите компании ще си направи собствен E3. Но зачитам новината. Преди няколко дни от Sony Interactive Entertainment обявиха, че няма да участват на E3 през 2019 година. Това беше шокираща новина за всички фенове по света. Дженифър Кларк каза: тъй като индустрията се развива, Sony Interactive Entertainment продължава да търси изобретателни възможности да се свързва със своето комюнити. Феновете на PlayStation означават много за нас и винаги искаме да внедряваме, да мислим по по-различен начин и да експериментираме с нови начини да радваме геймерите. В резултат на това решихме да не участваме в E3 през 2019 година. Разглеждаме нови и познати начини да ангажираме нашата общност през 2019 и нямаме търпение да споделим плановете си с вас. Дали това ще е загуба за E3, можете да споделите вашето мнение в коментарите под това видео, ако ни гледате в YouTube или пък веднага в чата, ако ни гледате в twitch.tv. Бум-бум-бум-бум-бум! Ако трябва да съм честна, според мен е, всъщност това значи, че Sony ще си имат абсолютно самостоятелен панел, който точно ще се случи някъде в следващата година, по кое време не се знае. Но най-вероятно, ако замислят нещо такова, предполагам лично аз, че всъщност следващата година е годината, в която ще обявят, че новият PlayStation. Защото така е най-логично. Така трябва да бъде. Не. А между другото, ако се чуете този прекрасен свитчер, който господин Зинк има... Не само аз, камон. Не само ти, но в момента ти си облечен с него. Той е лично брандиран и е специална благодарност от Logitech, за които сме много благодарни. Да. Много ви благодаря. Мега ексаме и ще ни е топло благодарение на вас тази зима. Като е. Но да минаме към следващата новина, докато господин си прави селфита, а това е, че знаеме победителите от наградите Golden Joystick от 2018. В петък състоя церемонията на Golden Joystick Award за 2018 година. Тази година беше изключително силно, като остава дума за гейминг. Battle Royale жанра беше в своя пик и най-вероятно за това Fortnite граба голямата награда за игра на годината, нещо, което според мен не е нищо отчудващо. Според нас обаче и други игри, които наблягат на историята и графиката, заслужават това отличие, но пък те получиха награди в други жанрове. Ето и кои заглавия взеха златни статуетки в по-важните категории. Ultimate Game of the Year е Fortnite Battle Royale. Чакай, аз ще чета наградите, ти игрите искаш ли? Добре. Critics Choice Award. Red Dead Redemption 2. PC Game of the Year. Subnautica. PlayStation Game of the Year. God of War и абсолютно логично и абсолютно очаквано. И сега. Mobile Game of the Year, но не Diablo Immortal. PUBG Mobile, а Diablo не е излезнала още. Yes. Best Visual Design. God of War. Best Audio Design. God of War. И Best Storytelling. God of War. И Sport Game of the Year, моля ви, не го казвайте. Няма да го казвам, отказвам да го четеме това нещо в новината. Моля ви. А Overwatch отново. Не, стига. Как това ще е Sport? Не, искам да си кажеш мнението. Лично, аз съм много озадачена от този избор. Защо? Защото мисля, че има много големи други заглавия, които са много по-големи и много по-и-спорт наблягани, но трябва да отбележим, че дори ти мога да съгласиш тук, че всъщност Overwatch лигата така е на друго ниво, като цяло.
Не, тя е на много високо ниво, но не е на друго ниво. Не, според мен тя е много различно от останалите, защото това е единствената... Това е един балон, който те го надуват, Activision го надуват, за да могат да си продават кретениите в Overwatch. И сега. Стига! Нека да си кажем истината. Моля ви. Да, но ако искате... Моля ви. Ако искате, между другото, да видите останалия списък с номинации и победители, може да влезете в нашия сайт, където сме посочили в специална тема кои са победителите и накратко малко повече кои информация. Да, готини хора, следващата новина е изключително интересна. Малко късно, но пък доста приятно ни изненадва колаборацията между Marvel, които публикуваха комикси по какво? Любимата игра League of Legends. Ще публикуват. Или, да, League of Legends. Не, actually публикуваха арт вече, който се случва. Marvel и Riot Games се обединяват за издаването на комикси и графични новели, свързани с League of Legends. Първият от многото ще бъде за героят Ash и ще носи името War Mother. Което е много странно. В него ще се разправя за оригин историята на персонажа. Комиксите Ash War Mother ще излизат всеки месец дигитално, а ако искате физическо копие, то ще трябва да изчакате графичната новела, която ще излезе през месец май 2019 година, което е много як начин, by the way, веднага си казвам мнението, изключително як начин да поднесеш лоровете на героите. Има толкова много герои, които аз в момента нямам никаква представа откъде са се взели. И на мен ще ми е доста интересно да чета примерно на един от любимите ми герои Зет, лора му е много интересен. Да, между другото, аз колкото лорове съм чел всъщност за League of Legends, всички са супер интересни и още по-интересно, всъщност те се връзват по някакъв начин един с друг, без ти да подозираш, нали, че примерно даден герой с други герои са Nemesis. Да, което е някакво много странно, но да. За мен е някакси някой или някакви хора там гениално са успяли да навържат цялата тази свинщина. Аз лично между другото съм много за това да има такива комикси и съм много щастлив, че го правят Marvel, защото Marvel имат едни от най-яките изобщо артисти, които някога съм виждала, нали, за така е. Комикси. Нали, изобщо... Вчера подписах с Marvel. Така е! Аз съм артист, не артист, аз съм само артист, без та. Да, артист. Но всъщност това е доста як начин. Аз бих си купил между другото новелата. Със сигурност бих си купил и аз. Вие бихте ли си купили, е въпросът ни към вас. А ако е така, моля, изпратете SMS-ната. Гледам просто едно предаване, което е много brain damage. След това минаваме към следващата новина, която е, че Spyro Reignited Trilogy е на първо място по продажби в Англия. Излезе класацията за най-продавани игри в Англия и тя е отговена от Spyro Reignited Trilogy, като заминава големите заглавия като Fallout 76, Pokemon Let's Go Pikachu and Eve. Let's Go Pikachu. Да. Да, между другото, тук да, ако трябва да направя... Всъщност не Let's Go Pikachu, това всъщност Pikachu Detective. Да. Аз съм много, много въпросителна за това нещо. Така, но в класацията не са включени продадените дигитални копия на игрите. Също така Let's Go Pikachu и Let's Go Eve се броят като две отделни игри, ако броим техните продажби заедно, то те ще задминат Spyro доста надалежа в класацията. Малкият брой продадени копия, които Fallout 76 получи, най-вероятно се дължи на лошите ревюта, които получи играта, както и на многото бъгове в нея и може би факта, че всъщност тя доста скоро излезна. И това го има. А Spyro е супер яката игричка, ако не сте я цъкали. Да, това е една от игричките, които сме цъкали като малки. И всъщност, може би това е първата игра, която някога съм цъкала на PlayStation. Аз това е една от първите игри, които някога съм играл, но аз съм играл, примерно имам не повече от 10 минути на нея. Но факт е, че толкова много ми харесваше дракончето Spyro, че в момента то ми е аватарче в PlayStation аккаунта. Толкова много ме кефи. Не се шугам, да. Не помня, че няма и PlayStation аккаунт. Майте нямам PlayStation аккаунт. Трябва да добавиш. Да, ми аз нямам никой в моя PlayStation аккаунт, така ли тече? Ще добавим. Но, уважаеми зрители, време е да кажем една страхотна новина. Ward Gaven, сигурно, се чувства много добре. За жалост, компанията, която ще споменем само след броени секунди, така и не се научи да брои до 3. Ето, че обаче преди това Half-Life навърши 20 години. Да, тази невероятна игра навърши цели 20 години. В понеделник станаха точно 20 от излизането на любимата игра на всички или поне на повечето хора, които познавам аз, а именно Half-Life. Заглавието излезе през далечната 1998 година, когато бях дете, на 19 ноември и е създадена от Valve Software и публикувана от Sierra Studios. За тези от вас, които не помнят, логото на Sierra Studios е напълнена много, много скандално нещо. Така, Half-Life донесе огромна слава на Valve. Над 50 гейм издания
признаха играта за игра на годината. Списанието PC Gamer три пъти я обяви за най-добрата игра от създаването в историята на геймърските заглавия. Какво смятате вие за Half-Life и въобще за бащата, дето се вика, и майката на Counter-Strike? Ще се радвам да разберем в коментарите или сега в чата, защото Half-Life е, как да кажа, единственият FPS шутър, който успя да пробъде толкова много години, дори чрез мода си. Да, който мод вече трябва е, да кажем, че всъщност това е, може би, ако има някоя игра, която най-много ще щупи гейминг комьюнити, това е... Да, Half-Life 3. Да. Мисъл, да, едва ли има... Значи да си кажем честно, Diablo 4 няма да взриви толкова, колко ще взриви Half-Life 3. Но в Warcraft няма да взриви толкова, колкото... Да, а представиш ли нов World of Warcraft? С графиките на... На останалите игри ли? Да. Уау, представяш си? Уау! Но пак няма да щупи толкова. Ей, нека да не мечтаем. Activision купиха Blizzard. Come on. В смисъл, нека да не мечтаем. Там е важното да има Blackout. И падаш долу и искаш ли да правиш 150 демич, а не 100 в началото? Да, окей. Buy a car. Между другото, трябва да бъде, че в чат ни питаха каква е тази грамота. Тази грамота, уважаеми зрители, е получена много отдавна и седеше във витрината и благодарение на Дон Брутар беше извадена от там и сложена тук, за да може да разберете за съществуването и за нашето огромно, как да кажа, огромен кеф, че сме получили такова признание. Веднага ви зачитам. За цялостен принос се връчва на Gplay за развитието на гейминга в България и иновативното представяне на технологиите. Нали, логото на Gplay TV с благодарности и пожелания целият екип за здраве, увереност, здраве и увереност, която да ви съпътства в покоряването на нови върхове. Ех, майко! Както се казва. И връчва се от името на Георги Тошков 19 септември 2017 година. Още веднъж, Жоре, респект за тебе. Да. Яки неща. Да. Имаме дърворезба тук, Gplay TV, която е много хубава. Оттатъка имаме, просто още си чакаме рамката за една бордировка. Или там как така, не мога да кажа точно. Но Гублен. По-готиното, уважаеми зрители, че следващото на мен изключително много ме радва и си мисля, че това е една от игрите, които може би ще се реборне в набиращата все повече сила конзола Nintendo Switch. Да. И това е всъщност Smite, която ще излезне за Nintendo Switch другата година. Hi-Rez Studios обявиха, че тяхната моба игра ще получи Nintendo Switch версия. Това ще стане в началото на следващата година, на 24 януари 2019 година, което всъщност е след 2 месеца. Switch версията ще получи пълен кросплей с платформите PC, macOS и Xbox One. Играчите ще получат достъп до своята регистрация на всички възможни платформи, така че прогресът ви няма да може да се загуби. Все още не е ясно дали ще има и PlayStation 4 версия, но както е тръгнало, може би ще нещо чудно. Има PUBG за PlayStation, come on. Вече, да. Който най-накрая, всъщност в началото хората бяха преценили, че струваше 120 лева. Всъщност излезнат на вече са разделени на три варианта на играта и може да се вземете. И каква е разликата с кенчета? Кой да кажи, ще повърна. В Сафир. Но да не забравяме, че там всъщност ще ви трябва и PlayStation Plus аккаунт, което допълнително добавя една стойност от към 15 долара, 15 лева на месец ли беше? Кое? Някъде там. PlayStation Plus. 100 лева е някъде на година. Да. Аз не съм човека. Аз плащам едно нещо, което дори не знам, що го плащам. И второто нещо ми е, т.е. третото нещо ми е телефона и второто нещо ми е интернет. Първото нещо е музика. Въздуха ли? Музика, която не... Whatever, уважаеми зрители. Ох! Важното е сега да ви кажа, че лик на нов трейлър, колкото и да не ви интересува, на No Man's Sky. Да, ето. Тая игра, ако си я спомняте, беше хит за ден и половина в Twitch. Шегувам си. Hello Games са готови да напуснат... са готови да пуснат третия апдейт на No Man's Sky за годината под форма на Visions. Въпреки, че все още не е официално обявен в студиото и в YouTube се появи скрит видеоклип, в който подобно се описват многобройните актуализации и допълнения, които разширението ще донесе. Най-голям е фокусът върху разнообразието на околната среда. Екзотичните нови светове правят изследването по-вълнуващо от всякога. Вау! Твърди трейлера, докато съществуващите планети ще бъдат по-разнообразни, живи и колоритни.
ОМГ. Външния вид няма да е всичко. Ще можете да копаете за редки скелети на извънземни и ще можете да спирате редки извънземни артефакти, с които да можете да украсявате своята база. Някои други важни точки включват странни и чужди нови форми на живот, разбити товарни кораби, корумпирани дронове, какво? Компютърни мисии, нови емотита и други. Общо взето, ако харесвате No Man's Sky, надявам се да не се чувствате самотни. И споменавайки малко по-рано, любимата игра на господин Тенкс, на господин Зинк. Какъв Денис бе, братле? Тенкс казах, но Tanks. Както идея. Аз чух Денис, братле, викам. Не, какъв не господин Денис? Тенкс, защото всъщност видях в чата, че не са го видяли днес на Орлов мост. Кой е господин Тенкс? Да. Той е жив? He walks among us. Да. Съществува. Има работа като повечето хора. Да, всъщност, да, може да го видите, жив е, мърда, диша. Да, след малко добре. Ще дойде тук, да може да, място, малко ще дойде тук, ще говори за нови технологии. Да. И нови газери, by the way. Но всъщност ще си поговорим малко за Fortnite и това, че мистериозен облак се появи в играта и ще има зимен турнир с награден фонд от 1 милион долара. Те парите Epic ги имат за въздух. Малко. Е, как да ги нямат, като всички да. Деца на този свят им дават пари. Да, феновете на играта забелязаха облак в далечината около острова на Fortnite. Някои даже са убедени, че зимата иде, aka Winter is Coming, и че това е приказка за подсказка за някакъв зимен коледен ивент в играта. Много фенове смятат, че има общо с замъка, който се вижда в рифта. Абсолютно е възможно да вкарат Снежна кралица и нейния замък от лед, но кой знае. Кажи рифта какво е? Да преведеш на български рифта какво е? Рифт. Е, рифт е. Да, кажи. Портал между измерението съобщава кипа, значи, който всъщност седи до нас и игра. Да, значи уникален език имаме. Нека да го използваме. Добре. Не, помежду другото, стримвах в неделя и някакъв пич. Много ме кефи, че използваш много чуждици. Ама моли да спреш! Така, да. Нека да продължим с новината, господин. Да, извинявам се, да. Госпожице. Въпросът всъщност е какво общо има куба в цялата тази работа, но предполагаме, че съвсем скоро ще разберем, както имат навика да правят епики да ни обясняват. Сега представи си, влиза Денерис, драконите, Джон Сноу, Easy Game. Това ще сцепи между другото. Да, направо се появяват като скинове във Fortnite. А? Значи, ако се случи, дайте знаете, пари. Тук сте, дайте му пари. Подарете му скина във Fortnite, да. Зинга. Не, едва ли ще разберат български. Това докато стигне това видео до тях, 1000 човека се представили за мене. Но също така ще има отворени квалификации за Fortnite Winter Royale, който ще се проведе чрез ингейм турнири в клиента на играта на 24 и 25 ноември. Победителите от тези квалификации ще могат да състезават през декември месец за награден фонд, както казахме, от 1 милион долара. Това е тест турнир, който се провежда преди Fortnite World Cup в началото на другата година, където колко бяха? 100 милиона ли бяха обявили всъщност? Обявили се за цялата година. За цялата година, за цялата година, да. Аз предполагам, всъщност, целият Fortnite World Cup ще бъде събрано с цялото това нещо. Добре, виж сега, си говорим истината. Това е една от наградите, които изчетохме, т.е. единствената според мен, която си заслужава на 10%, игра на годината е Fortnite. Come on, в смисъл няма човек, който да не знае за тази игра. Да. Буквално, нали, сигурно има някъде някакви хора, но много повече хора знаят Fortnite, отколкото, примерно, знаят, аре, дори ще бъде жесток, знаят примерно. Аре да не бъда жесток към StarCraft-а, повече от Counter-Strike. Сигурен съм, че Fortnite да, колегата ми с две деца всъщност мога да кажа, че знае. Да. Нали, говорим за... Ето. Ето, направо се странно знае за Fortnite, не? Да, към онфи са всички знаят за Fortnite, защото се играе от подрастващото поколение. Но, една друга игра, също много хора я знаят и предстои нещо ново в нея. А именно нов герой в League of Legends. Да. Първоначално се зачудих, сега това момченце или момиченце, но то въпрос Obviously е... Обвие момиченце. Обвие да, е момиченце, но напоследък не знам защо, все по-често се задавам този въпрос, което ме навежда на мислята, че нещата не отиват на добре. Най-новият герой в култовата моба се казва Нико! Тя е хамелеон. Щях кратко, той е хамелеон. Тя е хамелеон, който може да сменя външния си вид с този на героите в отбора ти. Това определено ще отвори въртичка към нови разнообразни стратегии и лично нямам търпение да видя корейците как играят с това. Идеята е да заблуждава противниците, мислики, че тя е някой друг, докато другата част от отбора ги нападат. Официално беше обявено в Twitter от Matt Dunn, че героите
Тоест, че героинята харесва момичета. Оф, камон, братле, верно ли? Има по-различни интеракции с женските герои, отколкото с мъжките по време на игра. Братле! Дайте му пари! Дайте ми пари! Моля ви се! Това е несериозно, човече. В смисъл, тая пропаганда на джендърството е... Не, не, няма да затващаме тази тема в новините. Моля те. Точно така. Да, ние обичаме всички. Така, това е сегмент за на кафе. Така, с, не бе, това е някакъв пълен абсурд, бе, бат. Така. Минаваме към една съвсем различна сфера, която пак споменахме няколко пъти в предаването и това, че говорим за Blizzard. И по-точно, че има новини около Diablo 3. След разочароващата новина за много фенове, свързана с мобилната Diablo, от Blizzard решиха да пуснат нов патч в Diablo 3, който да донесе много промени. Гузен не гонен бяга. Компанията не ще пусне в Public Test Realm-а, като съответстват да изтеглите, като съветват да изтеглите всичко, преди да се гмурнете да тествате. Повече подробности може да намерите в сайта на Blizzard. В новия патч 2.6.4 са добавени следните неща. 5 допълнителни армори таба, Greater Rift Keystone-ове са преместени в Material таба, Primal Legendary предметите вече са с сменена външност, която е червена на цвят, рамките, иконките и лъча, с които се обозначават. Отделно вече знаем какви ще бъдат буфовете за Season 16. Всички сезонни герои ще получат Ring of Royal Greater Grandeur. Grandeur. Да, бъф. Grandeur. Също така има промени по всеки един клас в играта, освен по Некромансера. Защо него сам не са го променили? Е, как защо? Защото той си е брокен и в момента е намален на 7 евро. Ако искаш да играеш с него, 7 евро. Изи. В смисъл. Да, да, смешно е. Много е тъжно всъщност. Да. Много ми е интересно кога този... Така. Българин, трудно ми е да говоря след Нико. Разбираш ли, това е абсурдно. By the way, държа да ви отбележа, едно време, когато българския Counter-Strike... Когато българския Counter-Strike беше, в, според мен, в разцвета си, имаше един играч, който се пише Нико. Към буджанеца, много добър, много добър. Нико, как ще е яко име? Да, Нико е много яко. И даже го има в повечето филмчета за 1.6 и 1.5. But whatever. Тук пак си говорим за много известни българи. Вижте как правят транзишните. Направо съм несериозен. А именно, българин спечели европейските квалификации за USG World Electronic Sports League. Добре. Източно европейските. Михаил МСРМ Михайлов, който безкрайно поздравявам и му желая да бъде по-силен от всякога и да бъде по-дедикетен от всякога, защото аз много се радвам. Той беше един от топ 3 в Let's Play Варна. Успя да се пребори с конкуренцията по време на европейската квалификация, за източно европейската квалификация за USG по StarCraft 2. Той беше победен от Хървати на Гоблин с 3-1, но мина през целия лузер бракет, където се възроди от пепелта и се изправи срещу Space Marine от Дания и го победи. Това му гарантира участие на глобал финалите, които ще се проведат в Китай през март месец другата година. Там ще участват големите имена на StarCraft, а наградният фонд ще е от $240,000. Стискаме палци на нашия човек и Мишо, мачкай, братленце, желаем ти наистина успех. Много се радвам, наистина много се радвам и ти пожелавам дано да няма проблеми като миналогодишната организация, която определено спря много талантливи играчи от това да участват на квалификациите. Но това не означава, че победата на МСРМ и класирането му е омаловажение, напротив. Дед викат в Благоевград, там в този регион, ако аз съм си класиран. Да, но да. Трябва да кажем, че всъщност това бяха новините за тази седмица. Пак, разбира се, ако сме пропуснали да съобщим нещо, кажете ни да могат поне да включим поне като новина в сайта или нещо от този сорт. Извиняваме се, ако сме пропуснали някоя новина. Случва се на всеки, точно, на най-добрите. Да. И въпросът, разбира се,
който остава, с който ви оставаме и на който обаче държим да получим отговор е: вие подкрепяте ли съществуването на Нико или не?